Здравейте, колеги музиканти, оркестри и бендове, колеги начинаещи, любители и фенове, здравей Яворе. И така продължаваме с следващата песен на Кали, Моме Малино, която е в стил 9-8. И така, сега ще подготвя една демонстрация, като ще изсвиря просто два варианта с акордеон и с друга бленда, чрез която може да се използват и вариантите с пичбендера, като е настроен на половин тон, четвъртонове и разбира се ще има в този вариант както арпежчета, така и форматизми и малко повече, нали, разнообразие орнаменти като цяло. И сега ще направя демонстрацията и след това, нали, ще гледам всичко бавно. И така, колеги, просто може да подкрепите канала ми и мене, като да дадете палец нагоре на всеки видеоклип и урок. Абонирайте се, които не сте абонирали. Споделете с колеги и приятели и разбира се, натиснете камбанката, за да получавате известен за качването на новите видеоуроци и клипчета. И така, нека да започнем. Така, колега и колеги, както виждате, има най-разнообразни варианти. И така, сега първо ще започнем с по-лесният вариант, с акордеона, без пичбендера, без четвъртонове и без много орнаменти. Така, нали, този вариант, който се доближава до оригинала. И така, до мажор сме, хи джаз. И така, сега, да примахнем ефектите на акордеона. И да започнем бавно с първи пръст от дото и от фа трябва да изсвирим просто млизан 2 с пресечен. И след това с първи трябва да изсвирим сол. Може просто с четвърти, но
ефектът е по-добър, когато се използва заместването, защото така ще се може, ще се получи по-отчетливо и по-стъкато, когато трябва да се изсвири този елемент от Mizzen 2 и пресечен. А и така няма да се получава умора към четвъртия пръст. Разбирате ли какво имам предвид? Се надявам, че сте разбрал, колега, какво имам предвид. Ако свириш така, има по-голяма вероятност да се, нали, да се обърка човек и да се понатрупа повече умора към четвъртия пръст. Затова е по-добре да се замества след като се изсвири този елемент. Ето. Първи. Нали? И пак първи. Тук малко ще има проблем обаче в скока от солото до, но с упражнение ще се получи. Просто ти мога да си избереш вариант. Ето първият вариант. Нали? А другият вариант е... Нали? Това ти е един вариант. Така че... Но така ли значи тук трябва да дойде на втория път, защото това се повтаря този елемент два пъти, втория път трябва да дойде първия пръст тук, защото нали, трябва да продължим. Логично е. Така. Тоест, първия път, ако искаш, може да се останеш с четвъртия пръст на сол и на втория път, задължително вече трябва да си с първия пръст, за да може нали, да продължим. Така, до тук. Така, и сега. Тук имаш елемент от Mizzen 1 с пресечен. Ето как и свирвам Mizzen 1. Отслабнало. С трипръстовата от сол трябва да свириш пресечен. След това от фа Mizzen 1. От фа Mizzen 1 с тези три пръста. И от митот с трипръстовата пресечен пак. Тоест, повтаря се. Само, че на първия тон се задържа от този елемент. За да се получи така. И след това имаш едно фа, до и на фато групето едно. Какво се получава? Нали, като го свържеш. Трябва да разбереш тук, нали, ритмиката. Не е. Нали? Иначе така ще, ще се получи, че свириш в стил хоро, но това е стил девятка, 9-8. Това е просто първата нотна стойност е много по-дълга. И до тук. Тук трябва да забележиш, че има просто по-кратки стойности, за да може да подчертаем след това и групетото, нали? За да не е толкова легато. А е според самият стил, според ритъма. Нали? Това го усещаш. Така, и продължаваме. Какво имаме тук? Едно ла и на си бемола групето едно. И едно до. Тук може да го изсвириш четвърти или с пети. Нали? По твое желание.
След това от си бемол ми ли за медно? И вече. Тук трябва да изсвириш поредни орнамента в нисходящ ред. Няколко пътя. Мелизъм едно. Първо започваш с тази пръстовка. А вече от ла бемол с двупръстовата. Ето, нали? Затова е хубаво да използваш петия пръст на дото, за да може после тези деца свободни за мелизъм едно. Трети, четвърти и втори, нали? След това с двупръстовата. От соло с трипръстовата, влизаме долу. И от фато, нали, трипръстовата, пресечен. До тук. Нали? И след това, някой може тук да се обърка, че изсвирвам след си бемол и ла бемол морден на сол, но е пресечен. Просто на ла бемол. Ето. Имаш просто мелизъм 2 с пресечен. Ето го. Сол си бемол и на ла бемол пресечен. И след това първи пръст с сол. Повтаря се. Това. И след това на сол. Групето едно. Преди това едно фале, разбира се. Така. Тук орнамента, групето, може да го изсвириш и с фалдес, или с фа. Понеже тук е хи джаз, нали? И този стил леко наподобява и както ромско и турско звучение, така че може тук и на цял тон да се изсвири самият орнамент. Както бяхме говорили в началното ти видеоролце, ако се сещаш. И така. До тук, нали? И пак от начало, нали? Нали? До тук. И след това вече новото е. Какво имаме? Едно сол, четвърти пръст и на мито групето едно. Само че тук трябва да усетиш ритмиката. Така. Тук имаш едно фа, четвърти пръст и на ре бемола пресечен. Имаш мелизъм едно от фа и от мито също. Първо с три пръста и след това с два. Нали, от мито. Само че тук трябва пресеченият трябва да го свържеш с мелизъм едно. Всъщна. Задържаш леко на фато. И тогава в последния момент трябва да свириш фа диез и на ре бемола пресечен. Виж. И тогава вече. Нали? И за накрая.
Тук, нали, както казах преди това, да не се объркаш, да изсвириш мроден на дото, а е пресечат просто на ре бемола. Нали? До, ми, първи, пети. Пресечен на ре бемола. И след това първи пръст. Нали? И след това. Просто добавяме на седмо с първи пръст. И на дото групето едно. Или просто едно до, или... Значи първо имаш. Нали? И бавно до тука. Нали? Това е като цяло. И какво трябва да се получи? Нали? Така, сега нека да разгледаме и по-сложният вариант с пича, който трябва да е настроен на половин тон. Тук ще разгледаме, нали, различните варианти. Така, най-важното да се забележи, че тук е на втората и на третата, т.е. на рето и на мито, трябва да се понижи, да се дръпни на ляво пича. Тоест, ето. Когато има ми, просто леко трябва да се понижи. Така, в началото се остава същото, само че просто на мито трябва да се понижи леко с пича. Сега, тук има три варианта, нали? Както в началото си го научал, а другият вариант е... Просто два пъти трябва да изсвириш морден. Само че на цял тон тук, за да прозвучи това ромско и турско звучение. С трети и четвърти. И пича, виж както го гледаш. И тук орнамента, групето едно, може да го изсвириш така. Може да добавиш просто едно фа ла бемол. Може и с фа сол да го изсвириш групето. Или така. Тоест. А другия вариант е, нали, по-разнообразният вариант. По-техничният е. Тук се остава четвъртона. Значи кой имаш? Ето. Имаш просто тонове. Ла бемол сол, ла бемол си бемол. Ето, трети, втори, трети, четвърти. Трети на ла бемол и вече от сол имаш млезем едно. Това е като сал. И на, нали, първи на фа и втори на мито. И тук вече. Забелязваш тук, че на цял тон го изсвирвам. Фа сол, фа, нали? Но този вариант е също хубав, значи т.е.
Тук на лато трябва да дръпнем леко пича. Тук трябва да го изсвирам, нали? Групецто. Нали? Тук се остава почти също, само че просто трябва да стараеш, когато изсвириш мелизъм едно, поредно, в нисходящ ред, трябва да го изсвириш в... по този начин да има цял тон. Виждаш ли? Само от сол си е на полутон тук. А иначе от тук, от си бемол и от ла бемол е на цял тон. Вече може да сложиш няколко варианта. Ето сега. За да няма, нали, празно място, както да речем, и да чакаш, ами... вече ще използваш вече мордените. Само че... Тук използваш сръбският вариант, нали? Както знаеш вече. Орнаментите, т.е. морден в нисходящ ред. С тепръслата. Нали стигаш до ми от сол? Това е само на фа и на ми имаш, нали, морден с пръсовата и едно на редиеса малко трябва да понижиш и на мито трябва да си чисто. Нали, тръгваш така, ето. И до тук какво трябва да сполучи, ето. Пича, забележи, на мито имаме четвъртон. След това. Може така да го изсвириш, само че на лато четвъртон леко понижаваш. Може и само с двата пръста. Да го свириш така. Ето. От тука. Тук можеш да добавиш мелизъм 2. На фа. И след това. Забелязваш пича на лато. И след това с двупръстовата, нали, за да звучи по-турско и по-ромско, нали? Просто да сменяш, нали? Вариантите на изсвирването на този отсвир. До тука. А това за накрая вече, нали, ще видиш, също има така 2-3 варианта. Сега до тука.
свириш този елемент, нали? Тоест, това отпада. Нали? Заместваме го, точно този елемент. Го заместваме с... Разбираш какво се получава? Така, и след това, нали, пак се повторя. Тук вече на втория път може да го изсвириш така с, както ти казах, с мордените, само че на цалтон. Нали? И полигати. Или първия път просто може да ги извириш с тях, а на втория път, нали, по-бързичкото. Нали? Първия път демек да стане така. Може и да плъзнеш и така. И навече на втория път. Може и да свириш така. Вместо това. Просто трябва да свириш един арпеж. Фа, ла бемол, до, ми, фа. Това се остава. Ето го. И вече, нали, накрая. Нали? И накрая. Както гледаш, тук използвам на мито четвърт тон и на цял тон. Изсвирвам тук вместо с реди, с ре. Това се остава. Нали? Може и, нали, с четвърт тон, но може да се остане това. И тук сега, накрая. Тук накрая трябва да изсвириш ето това, нали? Може само една октава арпеж, а може и две октави арпеж. Първи, втори, трети, четвърти и, нали? Ако искаш на една октава, просто завършваш с пети. Ако искаш две октави, първи, втори, трети, четвърти, прехвърляш пак първи, втори, трети, четвърти и пети, нали? Или просто. Това, което може да направиш като първият вариант е... Поемаш до ми с първи и пети, после едно до диез с трети пръст и на дото имаш трипръстовата пръстовка, морден. И след това един втори пръст на седмо и тук вече, както ти казах, арпежа на една октава или на две октави. И какво се получава? Или? Или? Така. Тоест, какво се получава? Тоест, демек имаш... След си би мола имаш първо една октава, до, до, и тогава изсвирваш, нали? И арпеж само в една октава или две октави. И тогава. Или... Или... Нали? Това ти е един вариант. И какво се получава до тук, да ти го изсвиря сега? Пак може да се го изсвириш. И сега, другия вариант за накрай, може да го изсвириш така. Как се получава това? Тук си е същото, само че просто на си бемол
ще добавяме групето 1. Виждаш ли? Може. Нали, след като изсвириш до тука, просто може да свириш или една октава, или две октави. И ето сега ще го изсвиря с първия вариант, който беше. Или... Така. И сега, ето виж сега. Така че можеш да си ги разнообразиш. Нали? Единия вариант е. Бавничко ще го изсвиря, нали? Или? Така, другия вариант е. Или? И сега да ги изсвиря малко по-бързичко, двата варианта. Ами, това е като цяло, колега и колеги. Надявам се самият видеоурок да ви е допаднал, да ти е допаднал, колега. И надявам се всичко да се е разбрал като орнаменти. И като цяло. Така че, можеш просто да разнообразяваш, да си пуснеш, както бях ти казал за българския вариант, дайчово, нали? Българския вариант на стил 9-8 или на ромски-турски вариант, за да можеш да изсвириш и този вариант. А просто може да си ги смениш и двата варианта, просто един път с акордеон, нали, по семплият начин на изсвиване и после с някаква друга бленда, смесено с кавал електронна бленда, да изсвириш този малко по-сложният вариант с арпежити и така нататък, с повечето орнаменти. Ами това е, колега, като цяло. Колега, просто подкрепете канала, дайте палец нагоре, абонирайте се, които сте абонирали, споделете с колеги и приятели и разбира се, натиснете камбанката, за да получавате качването на новите видеоуроци и клипчета. Чао от мен и до нови срещи в следващите видеоуроци и клипове.